Да, днеска регистрирахме листата за предстоящите избори. Отново повтарям, че както и предния път, листата ни е най-сполучливата листа с експерти в всички своите области, с много опит в управлението на страната и мисля, че отново излизаме с най-добрата листа в Русенска област. Ако предишните избори бяха за рестарт на държавата, сега за какво трябва да гласуваме? За тези няма и два месеца, според мен, нищо съществено не се е променило. В страната, напротив, това, което беше нашия девиз, нашия слоган на предните избори, в предвид на събитията след изборите към днешна дата, нашия девиз, нашия слоган става още по-актуален предвид на събитията, които настъпиха скоро. Така че ние отново излизаме с същия девиз рестарт, възстановяване на държавността и не случайно много от другите партии и много от отговорните лица в страната започнаха да преповтарят този наш лозунг и не само него. Прави впечатление, че много от нещата, които Движението за права и свободи е говорило преди предните избори и по-напред, много често се повтаря вече и от много други политически сили, което за пореден път показва, че нашата партия е с много визия за напред, с далечна перспектива и това, което се случва напоследък, демонстрира точно това, че някои от другите партии също преповтарят нашите тези и нашите идеи, което нас кара да се чувстваме горди, че ние сме го обявили това първи и след това нашите колеги го преповтарят. Каква е листата? Има ли промени, нови имена? Мисля, че има само две промени, да. И то по съвсем обективни причини, чисто човешки бих казал, не политически. И на техните места са заместени с съответните други предложения от същите общини, за да не се наруши баланса между регионалните, между общините в областта. Така че минимални са промените. Ще призовете ли политическите опоненти за толерантна кампания предвид лошото на... Тоест... И предния път ги призовах, си спомням след регистрацията за последните избори, и този път ги призоваваме, защото се оказа, че това е много важно. Нека по време на предизборната кампания всички колеги, всички политически сили да си мерят приказките, да са обрани в изказа, да са точни в изказа, защото, както видяхте, едни необмислени приказки просто нарушават диалога, който в последствие ни е нужен обаче. Нека да изграждаме пътища, да изграждаме мостове, а не да ги събаряме. Защото опита ни от преди два месеца от предните избори показва, че всеки, който гори мостове и изгаря пътищата, просто след това се оказва сам. И затова молбата ми към всички политически сили е за една толерантна кампания, да си говорим за визии, да си говорим за идеи, да си говорим за политики, да възстановим нормалността в политиката, да възстановим държавността в страната, а не това, което се случва, да се замерваме с компромати, което разбрахме много скоро, че не води до добро. Сега няма да бъдете ограничени от мерките срещу коронавирус. Дали смятате, че може, както на последните избори, да надградите резултата, да имате по-добър резултат от миналите избори? Това е едно предимство, защото предния път правихме избори в така малко нестандартна обстановка, а в условията на COVID, без големи събирания. Смятам, че за тази кампания мерките ще са малко по-облегчени и ще има възможност да се срещаме с повече хора и на открито, което е добре за всички партии, за да могат да се срещнат с електората, да си скажат идеите, визиите, а и да чуят на срещната страна. И колкото повече срещи, с колкото повече хора, мисля, че за всички партии е полезно и е добро, нали, да се води по този начин кампанията, а не чрез медии, Фейсбук и ограничен кръг хора.
Един малко може би звучи несериозен въпрос, но световното първенство по футбол ще попречи ли на вашата кампания по някакъв начин? Не, напротив. Нашата идея на младежката ни организация, това е младежкият ни областен председател, е да съчетаеме това първенство и всички мачове, които ще се излучат, да ги гледаме заедно с младежката ни структура, с младежката ни организация и това събитие в футболното, просто да го интегрираме в нашата програма предизборна.